ще да спрем мулкана. Няма пауза. Няма пауза. Да ще отворя малко и да Се чуват дъговете крести. Оп, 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 оп. Recording complete. Oh my god. Ама знам това, да. Цяло мястото да казвате, някъде в снега, но... Подред да правим. Джо много лошо разфърляш, аз трябва да подред. Те праше, че. Разфърлен мълчу. Шанс от теля. Start recording emergency video. Recording complete. Малко гора е после. Спуска някъде, той наследва после се върне. Мишава сте. Като не слуша, го прибираме в турбата. Ще ходи да си играе без да пита. Трудно да не може да сте. Така да бъде учета. Като махнеш лошото, нищо не остава. Горе маш. Ало? Това ми е. Намерихме се. намерихме се. Точно там, където излетя, си е кацнал с последни издихания на батерията. Да. Направо ти казвам, струваше се да караме тук за една гора, един сняг, ама много сняг. И го дигнахме малко по-нависоко. То предупреди няколко пъти, че почва да набега, защото е голямо височината. Обаче пък не е страх от клоните. И следващия момент каза, аз бях до тук. И тръгва, да. Нямаше нищо да го изкриваме. Изкарахме от много хубава поляна, голяма, така широка. Обаче минава през гората, примерно 20-30 метра в гората. Още 20-30 метра, после се открива на места и нали, с функция да наследва го бяха пуснали. И вървяха нещата, но в един момент малко става еднообразие в гората. Нали, срещаш сняг, само клони и така. Ама, да. Открихме го. Просто трябваше да реагирам нещо, да търся опция, защото имаше и малко батерия, да има нещо, което може да направим, пък да не го направим по фирмата. Всичко е точно. Още веднъж благодаря за съдействието и ако има нещо, пак ще се чуваме. Вързахме вече. Да, вече да вземем да се чуем друг път за повод да се срещнем, не само на този телефона да ремонтираме, на другия дрон, да намерим дрона. И това ще стане, прав си. Добре, благодаря още веднъж. Поздрави из къщи, живи и здрави. Мерси. Чао. Каза, че
срещи дистанционното включено, ако се загуби. И в момента, той вика, търси до момента, до който има батерия да се върне там, където е излетяло. То се прави сметка. И ако вика, види, че батерията пада повече, отколкото нали, ще му стигне да се върне от където е излетяло, тръгва натам и се връща от мястото на излитане. Ако нещо не го свали, там ще е вика за сигурност. А вика, ако се свържат дистанционното с дрона по-рано, ще Start дойде до recording дистанционно. emergency video. Хубаво да не се свързва, защото ще обърка, видиш. Само е по-умно, да. Момент. Тук начало някъде по средата на пътя. Подготвица напред. Искаш да спрем тук, като равно да направим едно клипче. Ти примерно да минава между дървчетата, да отида малко напред, да спра. Recording Да няма ли complete. има някой по... Start recording emergency Да не е video. равно място. Не Не за... са от някой лупичка, нещо. Няма ти, лъпичката са с някакъв нещо. Един Снегурин да няма тук да се не види работа, плащаме винетки, данъци Снегурин няма. То няма кой да живе, това си. Мантинелата не се вижда. Recording complete. Start recording emergency video. Recording complete. Майстор. Start recording emergency video. Някой бърня. Ще... Само сняг. Recording complete. Трябва да сме по-близки. А? Да имам как подарък ще бъдеш. Къде е тя? Чакай, ти пък направо на големия подарък отиваш. Камера снима. Нива. Къде са на хората нивата? Тук е равно много писано. После в гората ще Не го наследва. вали мотора да почне. После ще наследва. Ще нали знаеш какво ще да следва после?
Като навидят как ще приберем жените, но напиха се и супер. Так ми преди да се напих го. Като не е пиян, много работи правя, дет не са. Присъщи. Сувенири. Сега една пържолка си.